Много често хората си мислят, сега ще си направя семейна констелация и ще ми се промени живота. Ами не е точно така. Да, има потенциала да се промени, но дали това ще се случи, зависи само и единствено от теб. Констелациите са едно малко семенце, за което оттам нататък ти трябва да се грижиш за него. Ти ако го посадиш в почвата и забравиш да го поливаш, забравиш да му дадеш достъп до слънчева светлина, то ще умре. Констелациите са само първата стъпка към промяната. Вече оттам насетне ти трябва да запретнеш ръкавите и да действаш и това, което си видял и си почувствал, да го интегрираш в твоя живот. Оттам идва промяната. Да, констелациите работят много силно и много надълбоко. И обикновено, след като човек е преживял констелация и е почувствал това, вече му е трудно да не предприеме различно действие. Вече му е трудно да вижда света по различен начин, затова много често има изключителни промени. Затова хората казват, че работят като магическа пръчка и че се случват чудеса. Чудесата се случват, защото човека, клиента, който е видял нещо в констелациите, е направил нещо различно. Просто е променил гледната си точка и следователно му се случват различни неща. Говори, действа, живее от едно различно място, следователно вижда, чувства, преживява различни неща. Ако си готов да запретнеш ръкавите и да действаш, имаш нужда само от малко вдъхновение, малко посока да видиш кое е това, което пропускаш, кое е това, което не успяваш да видиш. Но знаеш, че душата ти е изключително свързана там. Добре дошъл си на група по семейни констелации. Заповядай.